Колежът е създаден с заповед на министъра на образованието, науката и културата. Програмите са ни утвърдени от Министерството на образованието и науката и културата. Всички специалности или професии, които се предлагат за обучение в колежа, са минали съответните комисии не само към Министерството на образованието, науката и културата, но и съответните ресорни ведомства. Още откакто започнахме с охранителната дейност, 2008 година стартира фирмата, съзряхме необходимостта от добре подготвени кадри. Това, което е с 40 учебни часа програма минимум на МВР, не е достатъчно за обучението на един охранител и предизвикателствата на частния бизнес ни наведоха на мисълта, че трябва да създадем нещо по-добро. В 2011 регистрирахме Центъра за професионално обучение към фирмата. Центърът е лицензиран от Националната агенция за професионално образование и обучение и работи успешно вече почти 2 години на пазара. Колежа е нещо като надграждане на Центъра за обучение. Просто се развиваме в тази насока и правим нещо по-високо и по-добро, нещо, което е по-високо ниво като обучение. Си завършил, изпрази, покажи празно и преведи. Специалностите са парамедик, треньор по спортна стрелба, треньор по карате киокушин, треньор по джиу-джитсу, инструктор по фитнес, спортен масажист и не на последно място организация на охранителната дейност, в което фирмата е доста добре поставена на пазара и може да предложи много добро и качествено обучение на база на специалистите, с които работи. И на опита, който имаме от дейността в сферата на частния охранителен бизнес. Парамедик е специалност, която се наложи и беше вкарана много бързо в държавния класификатор на специалностите след атентата в Бургас. Израелските парамедици доказаха много високо ниво на подготовка и много добра реакция в един такъв терористичен акт, в огнището на терористичен акт, как се действа, за разлика от нашите медицински специалисти. Затова, може би под натиск, външен натиск от Европа или може би от други държави, се вкара много бързо тази професия парамедик като професия в България и до няколко години тя ще бъде гръбнака на спешната ни помощ. Колежът започва дейността си от учебната 2013-2014 година с професионално обучение в дневна и в задочна форма, след завършено средно образование. Обучението е с продължителност 2 години и завършва с придобиване на най-високата 4-та степен на професионална квалификация по изучаваната професия и специалност. Придобитата професионална квалификация е международно призната и се удостоверява със свидетелство за професионална квалификация. Към това свидетелство, при заявено желание от притежателя му, се издава Юропас, приложение на български и на английски езици. Дипломите могат да се издават на български и английски език и са валидни в цяла Европа. Към дипломите може да се издава и Юропас сертификат, който е валиден не само в цяла Европа, но и в Англия. Хората, които са завършили организация на охранителната дейност, имат възможност да продължат образованието си по специалност национална сигурност във всички университети, които ги предлагат. Като част от предметите, върху които се обучават при нас, ще им бъдат признати, тъй като те са 1 към 1 с предметите, които се обучават в тези висши учебни заведения. Като брой на часове и като предмети, и като начин на обучение и подготовка. Аз преди всичко искам предварително да благодаря на колежаните, които са се доверили и вече се записват в колеж. Очакванията са ми на база на качественото обучение, което предлагаме, колежа да стане един от водещите в България по професионално обучение. Желая успех и просперитет на колежа!